В емисията ще видите Нов инцидент с участието на българин този път потреси Испания. Помощите за хитрино достигнаха 32 милиона лева. Бургас Бус прави промени в линиите 9, 13 и Нощна. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0, аз съм Наталия Венециан. Нов инцидент с българин. Този път потреса Испания. 40-годишен наш сънародник, работил като охрана в клуб в Мурсия, е арестуван след брутален удар, оставил млад мъж в кома. 28-годишният Андрес Мартинес излязал от заведение да пуши и ритнал бутилка, която ударила вратата на клуба. Когато се опитал да влезе обратно, охраната не го допуснала. Той бил отведен на площада, където охранителят го ударил. Младият мъж е с опасно за живота с тежка фрактура на черепа. Българинът е задържан от полицията. Въпреки, че свидетели на тежкия инцидент са записали случващото се с мобилни телефони, той твърди, че не е удрил никого. Случилото се е в Берлинското метро не е акт, който нормален човек може да приеме, това заяви посланникът на България в Берлин на Ради Найдинов по повод скандала с Българина и заритал брутално жена в метрото. В Германия вече има два-три случая с подобно поведение в станции на метрото. Надявам се това да не е нова мода на поведение, заяви дипломатът. Той не се ангажира да посочи каква ще е присъдата, която нашият сънародник би получил за деянието си. Кварталът, в който се намира метростанцията, е населен с хора предимно от турски происход, но и в посолството, и в германското общество не правят разлика, че става дума за ром. Това е един от тези 8 милиона български граждани с равни права, уточнява посланникът ни. Помощите за хитрено стигнаха рекордните 32 милиона лева. Жестокият е джеп инцидент, при който загинаха 7 души, а други 29 пострадаха, породи невиждана до сега съпричастност от страна на частни дарители и институции. Правителството и Европейската комисия отпуснаха целево 30 милиона, а граждани и фирми от цялата страна дариха само за 6 дни близо още 1 милион и 700 хиляди лева. Община Карнобат отпусна 10 000 лева за пострадалите в Хитрено. Общинския съвет единодушно подкрепи докладната на кмета на извънредната сесия, свикана по този повод. В началото на тази седмица от общинската администрация в Карнобата заявиха, че ще отпуснат 10 000 лева помощ за пострадалите в Хитрино, след като днес общинските съветници единодушно подкрепиха докладната записка. Кметът бе категоричен, че изобщо няма да чака потвърждаване на решението на областният управител Вълчо Чулаков, което трябва да стане в рамките на 14 работни дни и още днес ще разпореди банков превод за тази сума. Надявам се, че са ме чули колегите за да подготвят платежното. Ще ги приведем още днес, защото тези пари им трябват. На никого не пожелавам такова нещо. Тогава казах, казах, живяхме в подобен ад, но той не може да бъде сравняван с това, което става там в момента. Вчера докъсно кметът Георги Димитров е разговарял със своя колега кметът на Хитрино за ситуацията в селото, която според думите му е много тревожна тежка е призрачно село. Продължават действията на спасителните екипи, извозването на цистерните. Оказва се, че е била необходима специална техника те да бъдат рязани, за да не се получи их с край, да има последващ зрив. От тук нататък грижата за хората, които не са в домовете си, инфраструктурата и е няма, тя общината я е няма и като сграда. И аз не знам как се оправят колегите ми. Кметът на Карнобат Георги Димитров, който е в управителният съвет на Националното сдружение на общините в Република България, уточни, че на хитри, ще бъдат отпуснати 32 милиона лева по линия на европейските финансови механизми. Малко над 20 милиона лева ще дойдат по линия на програмата за развитие на селските райони. Ученици от Френската гимназия в Бургас също събират пари за пострадалите в Хитърно. Идеята е на възпитаниците на елитното училище, като за целта децата са направили специални кутии, където всеки може да пусне пари за пострадалите. Идеята на децата от Френската гимназия в Бургас се зародила след редица репортажи, излъчени по телевизията. Учениците се трогнали от трагедията и решили да помогнат на пострадалите хора. Даже ние, учителите, не сме а, участници в тази организация. Те имат опит. А, събираха до преди няколко дни жълти стотинки за ковиози. Една значителна сума са събрали с я предали. Срещат се често с възрастни хора в дом за възрастни учители по един от нашите проекти. Във всички класни стаи на Френската гимназия има поставени кутии за събиране на помощи. Трагедията в Хитрино намотивира да направим така инициатива, защото много хора пострадаха. Ние искаме да им помогнем с това доколкото можем. Нали? И това е. Това не е първата благотворителна инициатива, която децата подкрепят. Само преди дни ученици от Френската гимназия са участвали в акция «Жълти стотинки», с която се закупуват ковиози в родилните отделения. Един беше съпричастен към случая ни и много бързо се разпространи. След като бъдат събрани парите, учениците от Френската гимназия ще ги преведат по сметката в помощ на пострадалите хора от хитрино. Увеличават учителските и заплати средно с 10%. Педагозите ще получават и по 10 заплати и половина при пенсиониране. Увеличението ще бъде гарантирано и с подписването на колективен трудов договор между образователното министерство, синдикатите и работодателите. Повече пари педагозите ще взимат от началото на следващата година. Над 100 милиона лева ще бъдат дадени, за да може стартовите възнаграждения на всички около 80 хиляди педагози да бъдат увеличени. Например, в момента един учител без опит взима 600 лева. След увеличението, месечната му заплата ще стане 660 лева. От 1 януари учителите вече ще получават и по 10 заплати и половина като обещетение при пенсиониране. Специална изложба за незрящи отвори и върти на морска гара в Бургас. Хора с зрителни увреждания могат да посетят интерактивната експозиция под надслов «Изложба в обем. Възприятие чрез допир», която представя 3D макети на най-интересните и запомнящи се черноморски обитатели. Инициативата е на Сдружение за опазване една природа. Изложбата представя 15 вида риби и 2 вида медузи чудобки от черноморски мекотели, морски кончета и игли. Макетите на рибите са направени от пластмаса, здрави са, за да могат точно хората да ги пипат. Рибите са направени в естествени размери, естествени към големи. Изложбата е мобилна, като по този начин се дава възможност на посетителите да се докоснат до част от черномодските обитатели и да научат интересни факти за тяхната биология. Цялата информация за тях е представена и чрез текстове на Брайл, което се оказа от голяма полза за хората с увредено зрение. За първи път нали, посещавам такава изложба. много ме докосна. С, нали, самите макети. Много е достъпно за хората, които ни нали, виждат. За хора като нас е много трудно да се видят такива риби. Освен ако не е правим някакъв макет както тези. Много е хубаво, че се дава възможност на хора като нас да наинтегрират по този начин сред другите хора и ние да видим тези неща. Проектът е финансиран чрез дарителската програма за опазване на природното и културно наследство и община Бургас. Партньори са пристанище Бургас и регионалният музей. Нова сграда ще се строи за Центъра за спешна медицинска помощ в Бургас. Предвижда се тя да е разположена на площ от 2700 квадратни метра и да се намира в съседство на университетска многопрофилна болница за активно лечение. За целта Общинския съвет ще обяви за част на общинска собственост новообразуван устройствен план. Изграждането на нова сграда за осъществяване дейността на спешния център в Бурга ще реши един дългогодишен проблем, свързан с нуждата от работни помещения за администрацията и екипите на центъра за осъществяване на дейността им по осигуряване на своевременна спешна медицинска помощ. С новия капацитет, медиците ще могат да оказват своевременна спешна медицинска помощ в дома и на происшествие да осигуряват спешен амбулаторен прием, експресна диагностика и необходимото лечение в спешно приемно отделение. Предвижда се, плътността на застрояване дете. 30%, а зеленяването минимум 40%. Транспортното обслужване на новия спешен център ще се осъществява по съществуваща източно от него улица. С близо милиони и 400 хиляди лева повече ще са разходите за поддържане на чистотата в Община Бургас през 2017 година в сравнение с настоящата. Това става ясно докладна записка на кмета Димитър Николов, внесена за гласуване на предстоящото заседание на Общинския съвет на 20 декември. Близо 21 милиона са заложените разходи в план сметката за дейностите по събиране, извозване, обезвреждане в депа или други съоръжения на битови отпадъци и поддържане на частотата на територии за обществено ползване за идната година. До една година затвори Глобал от 500 до 1000 лева чакат шофьорите, които нямат застраховка гражданска отговорност. Според промените в наказателния кодекс, обнародвани в края на миналия месец, от 1 януари Кат прекратява служебно регистрацията на коли без такава полица. Според запознати, в момента има 150 000 такива автомобила. От Бургазбус съобщават, че с цел подобряване ефективността на транспортното обслужване, от събота 17 декември ще бъдат направени промени в маршрутите на линии с номера 13, 9 и нощна първото по-сериозно е, че автобус номер 9 вече се разделя на 91 и 92, които значително ще подобрят придвижването в квартал Меден Рудник. По този начин, живеещите в зоните В, Г и Д ще могат много по-лесно да стигнат до спирките на Б1, Б2, Т1 и Т2, заявяват от общинския превозвач. Другото нововъведение е, че в маршрута на линия 13 се добавя нова възлова спирка Зорница, която е на Умбал Бругас, която ще даде възможност на живеещите в западната част на ЖК Изгрев да направят връзка отново с бързите автобусни линии Б1, Б2, 12, 12А, 3, 6 и 15. Спирката до блок 1 в ЖК Словейков няма да се обслужва, но терминал Меден Рудник в посока Словейков маршрутът остава непроменен. Около 300 картички, заработени от деца от детски градини и училища, се включиха в конкурса за коледна картичка Рождество Христово. Конкурсът се провежда по традиция в навечерието на светлия празник и се организира за пета поредна година от Центъра за подкрепа на личностното развитие в Бургас. Участниците в конкурса са на възраст от 6 до 18 години, а ръчно изработените им картички бяха изложени в храм Света Богородица. Посетителите имат възможността да ги закупят до края на празниците, като събраните средства ще бъдат използвани за благотворителност. Целта на този конкурс е всеки да направи своето послание за празника, защото това е един много светъл празник, но си много светлена и много добрена правим и друга посока на конкурса, да могат децата да влезат и в храма, защото някои от тях не са влизали. Творчеството на младите изобретатели успява да за трудни журите от бургаски художници и специалисти в областта на изобразителното изкуство. Оказва се, че голяма част от молчоганите в конкурса са използвали разнообразни техники и материали. Какво си нарисувал? Аз най човек и уха. Помогна ли ти някой за изработката? Мама! Какво нарисува на твоята картичка? Мисля, че е човек с момиченце, къща и е дървета. Какви материали използваш за да нарисуваш картичката? Еми с буи, бляскаво и, и камъчета. На официална церемония победителите в конкурса за коледна картичка Рождество Христово бяха наградени с грамоти и предметни награди. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас приятна вечер.